Новини. Добър вечер, вие сте с обзорната емисия Новини на медийна група Добруджа за днес, 26 февруари. Учениците от 7 добруджански общини няма да са в класните стаи в следващите дни. Следващите два дни ще бъдат неучебни за учениците от град Добрич. Възможно е ваканцията да продължи и в четвъртък, ако обстановката не се подобри и температурите паднат още. До четвъртък, 1 март, дните ще бъдат неучебни за учениците от общините Добричка и Каварна. 27 и 28 февруари няма да бъдат учебни за учениците от общините Шабла, Тервел и Крушари. В генерал Тошево взеха решение за преустановяване на учебния процес, но само за утрешния ден. Няма забавяне, а изпълнение на необходимите процедури, без които е невъзможно да се възложи ремонт. Това обясни пред медийна група Добруджа заместник-кметът архитект Боян Коларов относно ремонта на парапета на моста на булевард Добруджа. Припомняме, мостът се срути в края на месец януари. Ремонта не се бави, има процедура, която трябва да спазим. Това е операция, която не може да бъде извършена от всеки. Ние си имаме общинско предприятие, с което се опитваме да извършваме всички екстрени ремонти, но това не е под техните сили. Те все пак са, как да кажа, една структура с сравнително по-малки възможности. Това са си много специфични дейности на този парапет и ние трябва да го възложим на сериозна фирма, която може да свърши работата. И съответно това се прави по процедури, които не са измислени от нас. Трябва да възложим тръжна процедура, трябва някой да я спечели. След това да свърши работата. В момента мястото от моя гледна точка е обезопасено, защото и в началото, и в края на повредата, и по средата на едно място има сложени такива временни прегради. Те са сложени от мантинелата до самия парапет. Според мен това е очевиден знак, че това е място, през което не бива да се преминава. Вчера Ямбол посрещна гости от цяла България за 19-то поредно издание на Кукерландия, което организаторите са нарекли Международен маскараден фестивал. Той се провежда под мотото «Когато фестивалът е живот». Кукерството неизменно е свързано с наближаването на сирни заговезни и обичаите по прогонване на злите сили, посрещането на пролета и събуждането на земята. По мащаб Ямболския фестивал е сред най-големите и пишни събития в страната. Участват хиляди кукери, сурвакари от всички краища на страната. Колоритът на празника се допълва и с присъствието на много чуждестранни групи. Кукерите е едно изживяване. Кукерите е изживяване не само на самите участници, но и на самите нас. Това да влезеш в магията на целият този колорит, на всички тези чанове, на всички тези звънци. Наистина човек разбира колко богата традиция и какъв страхотен фолклор имаме ние. Няма значение дали са групи от две съседни села, те са изключително различни като традиция. Ние сме от село Ноевци, Брезнишко. При вашия край има ли кукери? До Перник. Да. Има ли кукери по вашия край? Много има кукери. Ние сме там и всичките села се правят. А какво представляват тия големи чанове? Ми гониме злите духове. А всяка година ли очаквате, участвате на този? Задължително. Всяка година на всяка е война. И у Перник, и у тука. А редовно, виждам, че имате хореография. Редовно ли се събирате? Разбира се. Всичко. Даже там при нас имаме повече. По 100 човека, тук сме по-малко. Еди рейс само. Правим го всяка година преди заговезни играем в наш стил. Ние сме от цяло Драгодано, област Люен. Играем всяка година. Традицията е още от нашите дядовци, прадядовци. От село Момир, община Тунджа сме ние. Това е някъде тук наблизо? Да, на 25 км от Ямбол. А редовно ли се събирате или просто специално за Кукерландия сте? Редовно се събираме. Колко ви е голяма групата? Всички ли са тук? Ами да, всички са тук. Около 25 човека сме. Най-добрите, най-хубавите маски, най-хубавите дрехи, най-хубавите костюми, всичко. Тодоров ден бе отбелязан в събота при много голям зрителски интерес в община Добричка с конните състезания в село Малка Смолница. 4 паркура с височина на препятствията 80 см, 90, 100 и 110 бяха предвидели организаторите.
Първият паркур бе спечелен от Тихомир Николов от Малка Смолница с кобила Персия. Най-бърз във втория паркур бе Михаил Диков от Крушари с кон Делфин. При височина на препятствията 100 см победата грабна след баражи Илияна Атанасова с кон Адана. Четвъртият паркур 110 см бе само по време и отново го спечели Илияна Атанасова. Победителката получи допълнителна премия в размер на 150 лева, подсигурени от народните представители Даниела Димитрова и Пламен Манушев от ГЕРБ. Едва 4 коня участваха в кушията на края, тя бе спечелена от Георги Георгиев с кон Байкал. Всички класирани в призовата тройка получиха медали, купи и парични награди. В професионалната гимназия по туризъм Пейо Яворо в Добрич от днес стартира седмица на предизвикателството и професионализъм. Днес се проведе състезание по сладкарство. Учениците показаха умения в изработката и презентация на сладкарски изделия с бял шоколад и плодове. По същото време в физкултурния салон се състоя състезание за сервитьори, които трябваше да заредят маса за вечеря. Заради ваканцията, предвидените за вторник и сряда състезания ще се проведат следващата седмица. Завършваме с волейбол. Трудна, но много престижна победа с 3 на 1 постигнаха в събота състезателите на Добруджа 07 срещу тима на Пирин Разлог. В отделните части 22 на 25, 26 на 24, 27 на 25 и 25 на 21. По 20 точки в матча отбелязаха Димитър Маринков и Мартин Мечкаров. С 12 победи, 9 загуби и 36 точки в актива си, Добруджа 07 продължава да е на 7-мо място в Суперлигата. Аз мога да коментирам за себе си. Не се получи. На моменти не се получи това, което исках, защото някак си се чувствах задължен след мача с Пазарджик тук да покажа още по-уверена и по-добра игра. На моменти не се получи, за което се извинявам на цялата публика. Но се радвам, че момчетата отново ми помогнаха и победихме. Предишния мач бяхме доста така спокойни, защото играеш пред друга зала, пред друга публика, нали? И си говорихме тогава с момчетата, аз им казах, ей, слушайте, на мен ми е много готино да отидем навънка и да победиш отбора домакин, нали? Да им стане гадно, нали, с извинение. И днеска по същия начин се получи с нас. Ние имахме напрежение, залата е пълна догоре, имаше вече очакване, някои момчета им натежа, но се радвам, че успяха да се справят и че им помогнах. И всъщност твоята роля в случая беше, че ти поемаше отговорните топки. Еми да, то кой да ги поеме, ако не аз? Вече пета година тук, кой да ги поеме, ако не аз? Нагървам с колкото мога, понякога се получава, понякога не. Наистина в някои ситуации това не е моята роля на игра, не е точно моя стил на игра, но давам колкото мога. Искам да радваме прекрасна ни публика, защото не остават още много мачове. И отново да поздравя всички момчета. Първо искам да поздравя момчетата. Справяха се много добре в тежка ситуация, когато губехме на собствен терен. Анализ, може би, направихме много груби грешки, не предизвикане. Паднаха ни леки топки, сбъркахме начален удар в първи и втори гейм. Повече отколкото трябва да бърка един отбор, когато иска да побеждава категорично с 3 на 0. Но после да мисля, че започнахме да налагаме нашия стил на игра, по-агресивна атака, по-агресивен сервис. Добре четяхме на блок какво ще правят и двамата разпределители и мисля, че се умяхме и не без помощта на нашата вярна публика, нашите фенове. Утре сутринта очакваме снеговалежите да се усилят. Ще продължи да духа много силен вятър от север-североизток. Запазват се условията за виелици и навявания. В следобедните часове валежите и вятърът ще отслабнат. Минимална температура за Добрич минус 14 градуса, максимална минус 6. В сряда обаче се очаква новия порт. В сряда обаче се очаква нова порция валежи. Вятърът ще се ориентира от северозапад и отново ще се усили. Тогава минималните температури ще паднат до минус 15 градуса, а дневните няма да надвишават минус 10.